Преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един и същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Света, Дева Мария, и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света го, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и ви славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Thank you.
Жадно пресвете пречисте преблагословенни и славни владици наши Богородице, и Христове Марии. Oh,
Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor.